бати. Върнахме се, хора. Да знаете, че в описанието ще има на Гошко канала. Малко реклама. Спечелихме нищо и аз ще направя някой клип за тебе. В смисъл, аз ли, че ме гледа, че толкова много хора. Колко абонати имате там? 23. Пак е нещо. Не като Димитър Тотев. 7. Да кажем. 7 абоната ли? Да. Или каза 0? Не, говорите, това е другия канал. Аз ти говоря неговия личен канал. Където сним. Димитър Тотев. Другия му, той има още един. Димът БГ. На английски ли се пише? Да. XX Димът. Ама той микрофона, той каза, че ще си купи микрофон. Колко абоната има там? Там 3 или 4. Иба. Аре, бе, няма почнем скоро. Искаш да играем пак Survival Games? Чакай, ела да излезем. Вари в лобито да видим. Дали има друга арена. Не мисля, че има. Има! Горната вляво. Ляво, окей. Ама тя няма никой. Има. Че, аз съм влез... Има. Аз съм тука. Ти си на... Горната. Вляво. Да. Ако то ми замахне от лицето, може и да успя. То. Къвца. Ние се върнахме пак тук. Не, това е друго. Цискари, лескари, какви зелени ще сме, какви? Ами, аре червен. Добре. Цискари. Не, това е друго, бе. Това не са у нея. Опа. Падаш! И аз падах. Няма да почнем скоро. Не, нещо хубаво. Добре, хора, като започнем, ще се върнем, де. Върнахме се, ще играем Skywars, защото там няма да започне скоро. Къде си? Чай на Skywars? Да. Чай Skywars е на... на лъка, окей. Ай, тук съм, ето ме. Чай, че не ме заредил, На 3 скачваме в портала. 1, 2, 3. Ти си до мене. Супер. Да, точно скачихме едновременно по... Ей, я гласувай за такъв... За normal jump. Аз натиснах God Jump. Не дей, много е гадно това. Нормал. Колко хора сме? 6 човека? Да. Хубаво. Ще има гаджъм. Кой го избра, бе? Другите. Къде е честа? Гледай, сега трябва да копам като от. Ще някой ме уби. Ще ме уби. Да, уби ме. Момо спектейтваш. Чакай да видя къде си. Имаш компас. Не си ти. Опа, натиснах компаса и излязох. Нищо ти мога от това пак да ме спектейтва. От кое? Има там бутон. Бе, няма. Те чакам. Коментари. Не, да има какво да се гледа. Не, аз излязох направо от това и съм на лобито. На това, на тук, на Skywars. Има някакво зелено, книгата. Точно ме гътни, бе. Ще умреш. Умре ли? Не. Умри, бе! Yes, убих го. Браво. На половин сърце останах обаче. Вау. Вау, има някакъв full diamond на центъра. Не е добре да ходиш. Те останалите са някакви full diamond, бе. Аз направо да почвам игра. Като искаш, Мога да спектейтваш. С кое? Тук има най-различни, кое? Има там спектейтери, какво беше там?
Кучето крака на тебе. Умря ли? Не, почти. Кажи Що като умря? умреш. Умрях. Добре. Ела, аз те чекам на лобито. Нали, на Skywars. Един. Браво. Ето ме. Не, 3. 3, 1, 2, 3. До мен ли си? Да. Ай, сега пак много можем, толкова път Да. може да се случи. Не си до мене. Еми, Няма нищо. съдбата те е отредила. 9 човека. Еми, толкова път сме повече. Тук се събира бая хора, ама много опитно, това не ми харесва само. Да е по... То влезна точно преди първата скъпа. Да, бе. И малко късмет. То много така влизат и някои като влизат така почват да ги псуват. Мгм. Или като излезат преди първата секунда, някои така тролват и тях почват да ги плуват. Не е лошо точно. Ого! Елате ми, деца. Айде, убих. Един. Остава още... Добре, да убих един. Убих един. Мале, то не знам как ще го убия обаче. Няма да ядеш нищо! Не теба майката, що изяде златна ябълка, бе, и е даймонд? Деба някакъв зад мене уби! Стига, бе! То беше бати гадно. Бих с някакъв, дето е почти фул даймонд. И той изяде две златни ябълки, защото го прибих. Ба, всичките ли са на средата, бе? Гледаш ли ма? Чай, сега ще гледам. Само да намеря. Мил един ето. Ой! Ето моби, ето моби. Мисля, той ми дойде в гръб. Убил. Нищо. Абе, Но... 1, 2, 3. Влязох. Точки Ти- имаш между другото. Какво ще изпиш? О, това е... Да, до мен си. От любимите ми макове. Я поскачай. Ео, ти си до мене. Супер. Бати, идвам при тебе, чули? Да Да. знаеш. Идва. Уху, добре. Ого, добре. Не е толкова добре, де. Гаш ти бутуш, няма нищо. Ето тук ще взема. О, добре. Какво? Нямаш? Какво нямаш? Само каска вече няма. Каска. Някакъв ще ме уби. Верно ли? Паднах! Аз ще го убия. Моля, ма спектери. Добре. Зеленото ли е за... Ага, ето те. Тук съм. Къде го? Той дойде при мене. Да. Падни! Какво са? Къде се дори? Аз го убих то. Още двама остана. И те са на средата май. Да. Не. Не са на средата. Няма никой на средата. И аз отивам значи. Аз не оцелих. Чакай, сега ще ти кажа къде са. Къде са, бе? Виж с компас. Или там с пътя. Строят по това. Чакай сега. Къде е твоя... Твоето такова? Не! Идват към тебе! От дясно. Това е дясно. От другата страна. Натам, нататъка. Там? Да. Идват, те са двама. Двамата наведнъж. Един умря. Ага. Само двама. Остават. Внимавай. Тях сега го видя дали е там. Да, тук е. Прави път. Връща се. Виждам му пътя обаче. Да, и се връща. Като ме видя,
Ако бяхме двамата, ще така, като ни видя какви сме бесни, страшни песни, избегли. Чакай, бе, що се бих с брадвата, бе, аз имам мечове. Брадвичока е любов. Не съм брадвамен. Наследство на Хемабул. О, имам лава пъти, окей. Това там ли? Нататък, да. Нямаш ли такова? Перли? Нямам пер. О, той отиде на средата. Не можа да оцели. Пак. Не можа да оцели пак. Майко, какъв е загубеняк. Прави път към средата, прави и ти. Чай, къде? Средата е тука. Не, къде има пътя да го гътна? Но далече. Много е далеч. Прави път към средата. Аз го виждам. Ще моля го оцелиш. Не знам. Да, почти. Още малко. Видяла. Я виждам, не му стреля той. Не. Клекнала. Идва към тебе. Прави път към тебе. Да ми дой. Идва. Ясно идва. Ще я падне за малко. Ела ми сега. Ево, тук пише. Ще те запали. За малко. Ма запаля, ама ще го победа. Браво. И аз паднах. Айде. Добре, хора, дано да ви е харесало и до скоро.